Да. Имаме някакви букви, имаме някакви цветове. Да, имаме звуци. Сега, тук в тези горните кръгчета, които едва доловимо се виждат, тук след различни светлини. Имаме зелена, червена, жълта, бяла. Задачата на изследваното лице е, когато светне определена да натисне съответния бутон. Направо на екрана ли натискам? На екрана не. Когато е един апарат в оригинален вариант, той е в един физически вариант и тогава се натискат съответно. Те са направени с буквички. Да кажем, червеното е буквата Р. Което изглежда доста по-сложно. То се повтаря едно и също непрекъснато, така че... Да, може би да кажем какъв е смисъл от това. Този тест изследва... Какво правиш, Жужиш? Не, мисля, че е с букви специално тук. Така, сега да видим сега какво ще... Давай буквите тогава. Това е ниския звук, който може да... Какво трябва да правя за ниския звук? Така ли? Това ли? Хора, за звука па въобще не знам какво трябва. Така. Това показва ни доста добри... Това е да приемем, че е ниския звук. Не знам дали е ниски или... Кое трябва за нисък, кое за висок звук. Пак ли това? Хора, колко трябва да си играе с това нещо? Тук има време. То само един и същи звук или аз съм глуха, но... Да, аз не го чувам високия също. Я натисни висок. Ама това е, хора, това е бялото, а това е за звук. Аз се скъсах да натискам това за бяло. О, Боже... Да, ето това е бялото. Така, никакъв не ми е тон, естествено. Какъв ми е резултатът? Какво пише тук сега? 41 пропуснати, 0 сгрешени, 0 закъснения. За съжаление, не пише колко са верните. Много деликатен е тест. Много е 0 сгрешени, пише 41 пропуснати. Малко ми е... Джуджи, пробвай ти, докато ние си говорим, защото